Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че утре вечер съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Оу! Маймунката има подарък! И какъв е той? What is that, George? Let's get it open. Мале, толкова искам да си взема маймунка! Хармоника? А! Хармоника? И писмо! Със сигурност няма да може да го прочете! Ще почне ли да свиря, да видим? So nice, look at that. Я? Давай! Все ще се научи някога. Добре, аз доколкото съм чел е незаконно да притежаваш домашна маймунка. Но явно този човек има такава. Финаме ми е тъжно, че аз нямам. Представяте ли си, снимам си клипо и с мен има една маймунка. Мале, колко ще е яко. Гали, преди да излезеш тази вечер с момичетата... Охо! Предният път беше обратното. Той излизаше, а сега тя излиза. Я да видим. Няколко въпроса, нали? Искам да ти задам някакво въпрос. Охо! Какво ще кажеш, ако някой пичага дойде при теб и ти каже, много си готина, искам да те черпя едно? Да. Точно така. Безплатна напитка, обичаме безплатните напитки. Също той обаче, ако се върне, каже, искам да почерпя всички тук с една бутилка. Какво ще кажеш? Определено да. Определено да, спестяваме пари. Обаче тук напитка, там напитка, заговорите се. Каже, Габи, много си готина, що не се прибереш с мен в къщи да продължим купона? Тогава какво ще му кажеш? Имам пишка. Точно! Леле! Весело да си изкараш момичетата. Какъв брутален край! Тък му вече си мислех, че дори ще се прибере с него. Когато той загуби игра. О, бебе! О, миличкото! Ванка! Ванка. Ви сега. Да. Първо ходи и свали малко килограми, моето момче. Кой го казва? Окей. И тогава ела. Беги. Беги навънка. Не става. Когато си дебел, му мразиш дебели. Айде, айде да не се занимаваме с тебе. Може ли такова нещо, шопара? Не беше справедливо просто да кажеш, че така... Че си пълен, бегай да отслабваш ли нещо от тази род. Ама ти пак трябва да отслабнеш. Не само си дебел, ти не мога да пееш бе мен. Какво правим? Ама и нагъл. Аз съм бял и на сцена, два пъти съм участвал, да. Къде бе? В центъра на Бургас точно. Аха, добре, добре. Кой ти може да пееш на сцена? Николай Иванов. Това Николай Иванов да го гръмнеш като го видиш. Ванка. Ванка. Ви сега. Ооо. Първо. 100% учителят му е гледал това нещо. Представяте ли си колко тъпо му е било? Те пазвани. Когато брат ти е залез... Кажи бе! ...ЦСК. О, Перси, само Левски! ...и майчина! Те пазвани. А, не. Кажи бе! Прививам се вкъщи пред Русъл на марсианци. А! О, what? Чао. Чао, вика. О, това е много добро. Има само 400 лайка. Еее! Хора, я вървете и му дарете по един лайк. Лампи, царбули, печки, килимчета. Колко струва това килимче? Ей! 10 пари. Що всичко 3. Продава? А, най-малко 9. 4 и нито лев повече. Аз го взимам за 7. Ей, там го видях за 6. Добре, де, добре. 5. По-натам да не го видя за 3. 4 лева. Да отида ли да проверя? 3. Добре, де, знам. Да. Има го по-нататъка на 3 лева. А някой даде го дават и за 2. Така че аз ще го дам за 1 лев. Ще се пазари, кто е смесен. О, майко! И накрая, лампи, това печалба!
Буквално това е все едно да отидеш в чужбина на някой общ пазар и започва пазарлъка. Опитвам се да бъда максимално нежен, но в крайна сметка пак я сурках по земята. Пак я сурках по земята, викай. А, пак нещо от тия шоута. Аз имам си комшика, хубава и снажна, живее тя в къща, висока пететажна. И често тя излиза за покупки разни. И аз като я видя, тя винаги ме дразни. Очуй комшики, драга, без всякакви майтапи. Навън кога излизаш, обувай си чорапи. Че има хора разни, с чувства много нежни. Обичат те да гледат, краченца белоснежни. И аз като ти гледам, краченцата ти боси. Главата ми младежка, възникват куп въпроси. Дали парички нямаш? Чорапки или пак нямаш, или не мой да траеш на жегата голяма. Ааа, не брат! Това е най-бруталният текст, който съм чувал за комшийката. Кефи ме обаче как този път Фънки нищо не каза, а просто го изслушаш до края, защото беше забавно. Защо сте запушили комина? Ми така е като сте толкова умни. А. Не, човек! На какви неща попадам днес? О! Куче на влакче на ужасите! Горкото кученце! Не! Не! Не прави това! Не! Не! Ааа! Дали е заболяло? Не искам да знам. Когато си гигантски плъх в метрото, това ми напомня на едно детско мишки рокери. Олене майко. Какво ли си мислят хората наоколо? А! Даже из краката се качи върху седалката. Кефи ме как този тук човек беше забил на телефона и дори не погледна майка какво се случи. Бившата ми приятелка преспаса 7 момчета само и само за да ми направи гадно. И сега кой взима антидепресанти, Елизавече? А, не! Това е топ. Моля! Възглавницата ми не е толкова пухкава. Ето бива да си мързелив, ама чак пак толкова, че да пикаеш до и върху себе си почти. Моля! Абе, какво става с животните в днешно време? Те са се побъркали повече от хората, като гледам. Оу. Съжалявам за хората, които ядат и гледат това в този момент. И България започнаха с камерите. Отби. Я да видим този пич, какво ще кажа сега. Човек целият трепера. Хората долу ме видяха, щях да се прибия, отнеми предимството. Човек заслужава и щупа главата, чести окам. Да, чести окам, не... ще искаш? Не дей да ми говориш глупости, айде! Ма направо те покръсвам, бе, човек, ти лут ли си, бе? О, не, този пич си изпроси боя. Добър ден. Добър ден. Така, сертификата на маската. Медицинската на маската. Гаранция е дата на производство. Когато в днешно време полицаите по-скоро искат маските, отколкото другите неща. Акта за раждане на баба ми. Защо на баба ти? Лежника ми от втори клас. Ето ги рибките. А! С маска. И те с маска. Сега какво ще ми кажеш? А? Ще измисли нещо. А колана къде ти е? Оооо!
Добър ден. А тук много лесно може да каже, че го е свалил в момента на спиране. Когато куче и петел са най-добри приятели. Моля! Лакирали са ногтите на котката си. О, това е много яко! И много странно. За тапки през 2020. Ти по-добре гледай в себе си, че приличаш на турба с кокали. Ако мине някой куче, ще те помисли за кокал. Аз поне не сядам при стола, когато съм на ресторант. Брей, винаги си била любезна с мен. Къде си тръгнала, ма? Ма? Магазина. Отивам да взема препарат, защото ще чиста къщата. Че защо ти е препарат, ма? Само трябваше да се завъртиш в стаята. Пърхът винаги лепне по парцалите. Оу! Доце, си толкова дебела, че ядеш сателит на чиния. Ти по-добре се напръскай с дезодорант, че миришеш и ми люти на очите. Па ти си толкова дебела, че като отидеш пред огледалото, дори не те побира. Аз може ли да те снимам? Що да ме снимаш, ма? Защото колекционирам природни бедствия. Не! Тук по-скоро бих казал да я снима, защото скоро ще изчезне. Че нали е баваше с това, че е слаба? Ама то по-скоро тя беше природното бедствие. Да, може ти как те търпи у вас? Сигурно е постоянно с тапи в ушите. Ти по-добре не бери грижа за моя мъж, защото вчера видех твоя снеква в колата. Добре започнаха, ама накрая май завършиха малко сухо според мен, не знам. Ами хора, до тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. А ако искате още такива, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!